топа весен отвън, на който Садоко Крис играе спрям филма. Много е тъп. Браво, момче, браво! Браво, Крис! Айде сега, без да го бързаш, твой се! Без да го бързаш! Айде, зими го така, че твой се! Браво, Крис! Браво! Не, бързай! Не бързай, не го давай да разпитам! Браво! Ще го надовърши! Ще тапне, ще тапне! Много добре! Айде, бъди умен там! Бъди умен, не го бързай! Много добре, ще е там! Не му дай шанс да се справи там! Вземи ахилес на далечния крак! Вземи ахилес на далечния крак, ще стане! Браво, Крис! Тупа, браво, бе! Браво, Крис, браво!